гледате дискусионно студио на бъдни вечер. А, разговаряме с моя гост, професор а, Дечко Свиленов, богослов и медик. Разговаряхме с него за а, Христос като историческа личност, за а, това кой е спасителят, защо се е появил на този свят. И говорихме за първите посетители при а, Христос, овчарите и съответно тримата мъдреци, които идват от изток. А, от различни краища на света са твърде, че са дошли. От а, Вавилон, в Персия тогава, от а, Арабия, Арабия да. и от, дори от Африка, от Етиопия. Етиопия. Те обаче носят дарове на новородение младенец. Вие казахте, че не са пристигнали веднага след раждането. Сигурно те са пътували а, някои от тях сигурно понад 1000 км за да стигнат. 1260 км. <laughs> да. Това е пътя, който са извървяли. Така, те носят дарове обаче. Какви Тай. са тези дарове и каква е тяхната символика? Тъй. Евангелист Матей говори, дословно, и като отвориха съкровищата си, подариха на Христос три вида подаръци. Злато, тамян и смирна. Това са трите вида подаръци, които те са дали на Христос. Сега относно символиката на тези подаръци, аз след малко не искам да ви кажа една малка скоба да отговоря. Да отворя и да кажа... Само да кажа на нашите зрители, че а, всъщност това е иллюстрация в определени места, в определени храмове в света се твърди, че това са подаръците. Сега, евентуално, т.е. най-вероятно, това не са оригиналите. Положително. Да, но, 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 но наистина това са какво, повторете пак какво беше злато, смирна и... Ливан, и. Тамян. Тамян, така. Точно така. Така. Е, след това в хода на историята те са им дали и друга формулировка и така нататък. Дали точно това е било, но като съдържание те напълно отговарят златото, Тамяна или... Ливан, както се е казало, и Смирнат. Така. Най-напред, уважаеми зрители, самият факт, че тези хора от доста голямо разстояние от Палестина отиват да посетат Христос и не ходят при Него с празни ръце, какво показва? Много ясно и точно, че когато ние отиваме при Христос, Тоест, при Бога никога не трябва да отиваме с празни ръце. Той иска подарък от нас. И естествено, въпросът е какъв подарък очаква Христос от Неговите последователи. На този въпрос аз мисля, че църквите, християнските църкви са задължени да отговорят на, хри... на всеки един християнин, но. Тук само с едно изречение. Основното, което Христос иска от тези, които отиват при Него, е да повярват в Него и да живеят според Словото, което Той дава. Това е най-голямият подарък, кой, който Христос очаква от всеки един Негов последовател. А, професор Сверенов, т.е. тук не става въпрос да. Материал. Правим някакви, да, жертвоприношения, както Не. при езическите богове. Да оставяме непременно в храмовете а, някакви богатства. По-важното е а, духовното. Духовният подарък. Тук става дума Христос иска от нас да приемеме Неговото учение. Това е първото, което Той иска. И второто, да живеем според това учение. Това са тези две неща т.е. духовен, нравствен, морален подарък, който Христос очаква от нас. Има ли а... връзка а, между тези дарове, които са се превърнали в символ, които мъдреците поднасят на младенеца, и подаръците, които ние сега а, си правим за. А, за коледа, така да го кажем. Така е, това така е, е една така е. традиция, комерсиализирана, за съжаление, но, но пък има нещо много мило в това да подариш. Разбира Не е най-скъпото, но нещо дори дребно да е с любов на, близ, на, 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 на близък човек. Уважаеми зрители, тук се получава един парадокс във връзка с този въпрос, който Вие поставят, дали има връзка между подаръците, които Христос тогава получи и подаръците, които ние си разменяме. Днес на този... Свят ден. Парадокса е, че мадреците подариха неща на Христос, а днес ние си правим подарък един на друг. Христос остава на задна линия. Аз се питам, какво подаряваме ние днес на Христос? Или когато се събереме в семейен кръг, или приятелски кръг, или колегиален кръг, ние си правим подарък един на друг. А Христос къде е? Къде е Христос? Къде е Христос? Аз това питам. Така че, тук съдържанието, библейския смисъл на подаръците на мъдреците далеч се различава от това, което става на днешният празник. Тогава грешно ли е да си правим подаръци? Разбира се, че не е грешно. Разбира се, това е, както вие казахте, израз на уважение на обич към този с когато ти си се събрал или на човек от семейството към бащата, майката, брата, сестрата, израз на върховно уважение и почитание. Далеч, далеч съм от смисълта, че това е грешно. Напротив, никак не е грешно и е правилно. Но, тук трябва да се добави, не трябва да забравяме и подаръка, който Христос иска от нас. Защото ако изоставиме своето тогава Рождество Христово губи своя смисъл и става колед. А както напоследък, преди няколко дни, Европейския съюз прави усилие да премахне и думата коледа и да го направи зимен празник, което отива още по-далече. Така че духовният смисъл съвсем ще изчезне. Тогава... Което може би е и целта на упражнението. Защото Коледа идва от римските календи, от където и думичката календар. Е. Вие това го знаете, разбира Та, се, по-добре от говорихме по това въпрос миналата година. Да, но а, въпреки езическото си название, то все пак се е свързало с празника Рождество. А ние миналата година се... дори говорихме, че въобще не е сигурно, че Христос е роден точно на тази дата. Тя е избрана е по-късно. съвсем друга работа. А, и, а и няма това... значение дали е точно на тази дата. Никакво. Някакво да. значение. А, но когато подмениш вече и, и думичката рождество, Съдържание, и коледа, и с, с някакъв зимен празник, ти просто избутваш цялата, цялата вяра. Духовният смисъл изчезва. Ето това е. Или, да. както казахте, вярата. Християнството губи своя смисъл. Аз по-късно ще ви питам на кого пречи християнството и християните, но по-късно, а сега, тъй като стигнахме до, до, до този момент. Добре, вие сте богослов. Освен Медик. Как според вас е редно да, празне, да празнуваме Рождество Христово? Защото традицията е такава в България, в другите страни е подобна, малко се различава, но а, събират се близки хора, обикновено в семейен кръг. Така е. А, празнуват заедно. Да, има трапеза, разбира се. Хапват, пиват, разменят си подаръци. Това е светската страна, плътската страна на нещата, но а, вие казвате, че това не е грешно само по себе си, но ако остане само това, всъщност какво какво в ако е само това? Просто а... един повод да се съберем. Абсолютно. Аз си спомням от моите детски години, когато идваше този празник, татко, баща ми, започваше с молитва. Татко наш казваше я, след това прикадява храната, след това... Моите родители говорят за Христос. Тоест, те дават началото на този празник. Откъде е дошъл и защо е дошъл? Така, аз мисля, че би било хубаво, когато се събират близки, роднини, познати, приятели, е да се каже какъв е повода за това събиране. Защото ние може да се събереме и на друг ден. По друг повод, но повод за едно събиране винаги трябва да бъде в центъра на разговорите. Тоест, да се каже, че на този ден се е родила най-великата личност на света, сам Бог е станал човек и е дошъл на този свят. Ето това, ако се каже, вече се поставя началото на рождественския празник. След това. Е хубаво на този ден, освен яденето, пиенето, черпавките, подаръците и така нататък, хубаво е да се посети и богослужение. Редно е, православната църква има чудесни богослужения, песнопения, проповеди и така нататък, където изцяло всичко е концентрирано върху съдържанието и смисъла на този ден. Така. След това е хубаво да се споделят и някои духовни опитности, да кажем, на родителите с децата или на приятели с други приятели. Ето такова да бъде едно съдържанието наред с богатата трапеза, да има, бих го казал, и духовна трапеза. Тоест, смисъла и целта на този празник. Защото ако се остави духовната страна на страни, тогава то си става едно обикновено ядене, пиене, така да се каже, една гощавка. Професор Сверенов, различните християнски църкви посрещат Рождество на различни дати. Така е. А, при нас е сега в редица... И руската, и сръбската, мисля, че арменците, копската църква също. На януари. Да, на 7 януари. Даже сега колегите, може би, ще покажат и кадри от празнуване в. И то в Да. М -м -м. Това, това разминаване става заради календарите. Точно това е така, известно. Точно така. Но това. Разединява ли по някакъв начин християните? това разминаване? Не би трябвало. Не би трябвало. Вие преди малко казахте, че дали е истинската дата, кога се е родил Христос, и това не е съвсем ясно, а и не е толкова важно дали е 25 декември или е 7 януари. Защото тук е основното и най-важното и същността на всичко е духовната страна на Рождество Христово както Христос се роди в този свят и той казва на един тогавашен голям учител в еврейския народ Никодим, че всеки човек трябва да се роди отново, т.е. духовно да се роди, т.е. да се новороди. И дори той казва, ако некои не се роди отново, не може никога да види Царството Небесно, т.е. да отиде в рая. Христовото рождение е пред образ на рождението на всеки един човек. Тоест той да премине от един човек, от един живот на грях, в живот с Христос, според неговото учение. А, как възприемат празниците на светиите? Сега идва януаря и ще започнат да се родят наречените имени дни, един след друг от Така е. Тях как ги възприемате? Вероятно, чисто исторически погледнато, те пак имат някакви препратки към стари езически ритуали, но, но, но от християнска гледна точка как ги възприемате? Нека да не забравяме, че тези хора, които се празнуват светиите, това са хора, последователи на Господ Исус Христос, просияли са живота си, например, свети Василий Велики, свети Йоанн Златоус, Свети Григорий и Богослов. Това са колоси, това са великани на духа, християни от висшето църковно духовенство. Това са хора, които са живели според волята на Христос, били са в ръководството на църковната иерархия, просияли са със своя живот и църквата в знак на благодарност уважение и почет към тяхната личност е определила съответен ден, например има един празник, свети три светители. Това са и свети Йоан Григорий Богослов. Така, така че в това отношение е съвсем правилно да се отдаде почет и уважение на тези хора. Обаче, като на хора, които са просияли с живота си, делата си, и учението си в историята на християнството. Докато Рождество Христово е нещо съвсем друго. Ние честваме раждането на Богочовека Христос. Докато светиите са обикновени, както вие, така и аз обикновени хора, които благодарение на учението на Христос са просияли със своя живот. Така че аз мисля празнуването на тези хора, тези светии, ето Иванов ден, веднага след Рождество Христово, това е денят на Иоанн Крастител. Един, който предшества идването на Христос. Дори той е негов братовчет. От родословна гледна точка. Така че да се чества този човек е съвсем нормално и естествено. Но и на тези празници хората трябва да си поставят въпроса за тази личност – и какво аз лично имам в духовно отношение общо с такава една личност? Знам, че този въпрос няма да ви бъде приятен, особено в днешната вечер, но ние виждаме, че атаките срещу християнството като идея, като вяра и срещу хри... християните се засилват. И е. то се засилват, забележете, далеч не само в страни, които, в които християнството не е водещо, така да го кажа. Така е. Засилват се дори в страни, които, чиято цивилизация е основана върху християнството. Има е. предвид Европа, има предвид Съединените щати. Професор Сиренов, на кого толкова пречи християнството и християните? Защо е такава атака срещу тях? Аз не забелязвам на Запад, примерно, такава атака срещу будистите, да кажем. Или срещу мусулманите. Не, така, че трябва да има, просто не забелязвам, няма че няма да има такава атака. А срещу християните има и то целенасочена кампания. Вие дори споменахте празници, приименуват, от кръстовете решиха да свалят от. А... Така беше, така е, така е. Защо, така е. на кого пречи това? Ами, трябва да им, имате нещо много важно предвид. Християнството е единствената религия, която е носител на. Истината за смисъла, съдържанието и целта на човешкия живот. Истината не винаги се приема с радост, срещу истината се воюва и има една личност, която се бори срещу истината, и в Библията тази личност се нарича Дявол и Сатана. Тоест, срещу християнството, като носител на истината, се води целенасочена борба още от неговото появяване. Христос отиде на кръста. Мъчениците по време на Римската империя. Мъченичеството по време на Средновековието. Мъченичеството по време на комунизма. Тоест, срещу истината се воюва. И това е нещо съвсем естествено. Да. Освен това, човек без а, вяра и без а, моралните принципи стъпили на тая вяра, това, което Спасителя проповядваше, ето, ето. той се манипулира лесно. Той лесно така. тръгва по, по, по друг път. Така е. Така е, а, така е. Сега, напреднани наистина много времето имаме Аз минутка и половина до края. Аз едно пожелание, което обязателно искам да завърша. Точно това ще да ви помоля да се обърнете към нашите зрители. Уважаеми зрители, в края на предаването, Искам да изкажа и моите благопожелания с два най-обикновени примера от обикновеният живот. Първия пример аз съм го дал в книжката за Рождество Христово и аз съвсем с няколко реда ще го прочета. Малко преди Рождество Христово учител отишъл в дома на свой ученик от първи клас и го попитал какъв подарък би желал да имаш за коледа. Детето погледнало снимката на своя неотдавна починал баща, поставена в красива рамка на стената и казало «Искам татко да излезе от тази картина и да дойде при нас». С тези думи това малко дете, освен, че изразява голямата си мъка за баща си, то напомня и за купнежа на човеците за един, който да им дари за крила, радост и любов, който да ги освободи от техния страх и на когото да могат да възложат своите грижи и проблеми. Човеците търсят един любящ Бог, който да им дари избавление от греха, болестите и страданията. И вторият пример казва се пътят към рая. В тролейбус пътува малко момче, до него една възрастна и една по-млада жена. На предпоследната спирка шофьорът пита дамите дали това момче е с тях. По-възрастната отговорила сепнато: Не, то не е с мен. Нямам нищо общо с такова мръсно и плашещо дете. И тя слиза от автобуса. По-младата жена попита момчето как се казва и къде отива. Детето отговаря: Искам да отида в рая. Мама преди няколко месеца отиде там и аз искам да отида при нея. Не искам повече да стоя в сиропиталището. Там много грубо се отнасят към нас. Дори госпожата не ни знае имената, а се обръща към нас с цифри. Мене ме нарича 57. Тогава младата жена прегръща плачещото момченце и през сълзи му казва: Не плачи, момчето ми, аз ще те взема с мен в моя дом. И когато дойде времето, ти ще отидеш в рая и ще видиш своята майка. Каква е полуката, уважаеми зрители? Пренебрегнатото си Раче искаше чрез трола и буса да отиде в рая, за да бъде при своята починала майка. Във всеки човек е заложен купнежа един ден да бъде в рая. При мнозина този купнеж се проявява едва в предсмъртния час. Нека хората знаят, че раят може да се достигне чрез една единствена личност. И тази личност е Христос, чието раждане ние празнуваме утре. Честито Рождество Христово! Amen. Amen.